душа, Господи, нека да ги приведеш, Господи, с Твоята любов. Амин. Помажи нема, те хвали на второго по Исусе, и цели нема, те прослави на пола Тебе, о Исусе, те написав, те чудеса. Помажи нема, те хвали на второго по Исусе, и цели нема, те прослави на пола Тебе, о Исусе, те написав, те чудеса. Адиве свет, те хвали на наисъдто те никаде, продава тута кана, и целине вечерах майке, хвали на тут парола, слави на тут, кай сина, кай майке де владоня, тушу жора, майке чорга, телетроменте me capira, toro ala me caslavina, morilo neva, tu te digno, teledromente me capira, toro ala me caslavina, morilo neva, tu te digno. Хайде, се молим. Както мини Татко Святи в името на Исус, Господи, да мине Святият Ти Дух да изцелява. Нека, Господи, който види това, което ние правим за Тебе, Татко, за Твоя слава, и прослава, Господи. Духът Ти Святи да насърчава, да изцелява, да разобличава, Господи, и да помазва, Господи, защото ние вярваме, Татко Святи, че това е Твоята воля, Господи. В името на Исус, Господи, да бъде вече Твоята слава. Благослови неделя, мере пране, благослови неделя, мере бене, благослови неделя, пастире, благослови неделя, църква, благослови неделя, младежка група, благослови неделя, хваление, Ангелите свет те хвалина, на наисъдто те никаде, продава тута кана, и целине теча в манке, хвалина тут, парола, славина тут, кай синя, кай манге де владоня, тъжу жора, манге чорга, хвалина тут, парола, славина тут, кай синя, кай манге де владоня, тъжу жора, манге чорга. Както ние Ти благодарим, Боже мой, за това си ни събра тази вечер Твоето свято име, Господи. Моля Те, Господи, благослови всички брати и сестри, които са присъствали тази вечер на групата в пастора, Господи, и пасторката. Онези, които ни са дошли, Господи, Те благослови, Господи, защото, Господи, те са Твои, Боже мой. И ние се молим за тях, Господи, Ти да ги припадиш в кошарата си, Татко Святи. В името на Исус Христос, Господи, Те молим, Боже мой, за всички отпаднали души, Господи, отпаднали от вярата, Боже мой, Ти да ги докосваш и да ги върнеш, Господи, и да ги направиш верни Твои последователи, Господи, не вярващи, Господи, верни, Татко Святи, защото Ти ще дойдеш за верните, Господи.
А ние ти благодарим, Боже мой, за това, че сме помазани със своята свята кръв. В името на Исус Христос. Амин.